Лягаме по гръбчета, събирате петите в контрашпиц стъпала и отпускаме стъпалата свободно страни. Ръце страни от торс, длани към таван. Затваряме очи. Наблюдаваме дишането си, без да го контролираме. На всяко издишване отпускаме към пода. Отпускаме стъпалата, глезените, подбедрици, колена, бедра. Отпускаме таза, кръста, корема. На следващо издишване отпускаме целия граден кош към пода. Отпускаме раменете, горна част на ръцете, лакти, предмишници, китки, длани, пръсти на ръце. Отпускаме врата, главата, челюстите, мускулите на лицето. Извиваме ъгълчетата на устните, лека усмивка. На всяко издишване продължавайте да отпускате тялото и да потъвате към пода. Дишайте малко по-дълбоко и издишайте и усетете вълната от въздух, която минава през цялото ви тяло и излиза през пръст на ръце и крака. Дишваме до 4. Издишваме до 5. Дишваме до 4. Издишваме до 6. Дишваме до 4. Издишваме до 7. До 4 вдишваме. До 8 издишваме. До 4 вдишваме. До 9 издишваме. До 4 вдишваме. До 10 издишваме. До 4 вдишваме. 11 издишваме. Вдишваме до 4. 12 издишваме. До 4 вдишваме. До 13 издишваме. Четири. 14. Аз продължавам да увеличавам числото. Ако стигнете това, което ви е невъзможно, продължавате да го повтаряте. Ако е 12 крайното, повтаряте отново 12. Продължавам с 15 издишване.
16. Седемнайсет. 18. 19. 21. На следващо дишване плавно възстановете естествения ритъм на дишането ви. И отново насочваме мислите към пръстите на краката с мисълта, че усещаме тялото, наслаждаваме се, галим го, радваме се, благодарим му. Една топла, мека, нежна вълна тръгва от пръстите на краката ни. Плавно минава по стъпалата, горната, долната част, през кокочетата и грезените. Нагоре плавно, по подбедрици, към пръстци, задържане на колената, една мека топла завивка около тях. Нежно ги погалваме, усещаме, благодарим. Плавно повдигаме мисълта и топлата нежна вълна нагоре по бедрата. Вдигаме по висната кост и корема. Насочваме мисъл към органите в корема, към всичките ни вътрешни органи. С чувство на благодарност, нежност, любов. Сякаш ги обгръщаме с любов и благодарност. Тази мека нежна вълна продължава по червата и стомаха ни. Благодарим, освежаваме, чистим. Качваме се нагоре към черния дроб, бъбреците, към слънчевия сплит. Усещаме нежност, топлина, любов. Попускаме, благодарим, сияем. Продължаваме към сърцето, белите дробове. Дишваме дълбоко, изпълваме гръдния кош. Сияем, на издишване си представяме как сме като сияйни звезди. Искрим от любов, нежност, светлина. Плавно на следващо вдишване минаваме към гърлото. През носа, синусите, очите. Погалете ги нежно. Благодарете им. Убийте ги с топлина, любов. Дишайте. Прегърнете мислено челюстите и зъбите, костите на лицето, костите на черепа.
Погледнете нежно мозъка и по физата си и задръжте мисълта в третото си око. Дишайте и издишайте през него. Дишайте през него и издишайте оттам. Представете си как го прочиствате и зареждате нежност и любов. Преминаваме към темето си върха на главата. И сякаш изтегляме косата нагоре през темето, далече над главата. Сега се разпуснете, върнете се в дишането. Мислено си кажете: аз съм тук, тялото си. Аз съществувам и благодаря за това тяло, за това здраве. Усетете, че сте тук в света. Усетете въздуха, усетете пода, усетете топлината или хладината, която идва от настръхналото ви тяло. Усетете всичко. Приемете го с любов. А сега вътрешно си кажете: всичко при мен се развива по най-правилния за мен начин. Всичко се случва по най-добрия за мен начин. Всичко се подрежда с лекота, любов, без усилие и без борба. Аз съм изобилие, аз съм любов. Чувствам лекота, чувствам радост. Дишайте дълбоко и издишайте с ам. На следващото дишване започваме да се връщаме в тялото си, събуждаме го, раздишваме пръстите на краката, стъпалата и глезените. Стигаме коленете, стъпваме на пода, раздишваме пръстите на ръцете, китки, лакти. Протягаме се. Обръщаме се напред. Даваме главата на долната ръка. Даваме изглътваме на седеж. Сядаме в лезна поза. Изтегляме нагоре главата, врата от най-високата точка на главата към тавана. Рамената назад и надолу далеч от уши, гръдна кост напред и нагоре, опашна кост към пода. Дишваме дълбоко. Дишваме и отваряме очи. Дишваме. Събираме долу